Strålte, ja, Studium. Lyon, Marsilien. Една ве покрай Трикастин. България затваря ядрени реактори. А вижте Франция какво прави. Тъкно 4 реактора. Стресна близост до магистралата. Батерията ми свършва. Това да се успее да се види. Еге. Четири парчета. Атомна електроцентрала Трикастин. Малко по-нагоре, може би на около 50 км, ето, близо до Монтелимар, има още едни реактори. Те не се виждат в магистралата. Зад тази дига е реката Рона или на френски, не знам как се произнася. Францията са захапали и вятъра. В момента са им пуснали вятъра. Освен от ядрено гориво, правят токи от вятър. А7, Лион, Марсилия.